Майко, бягай! Ой, има хора с пиратки там. Ето. И какво става, хора? Днеска сме с Божидар Ямов. Качваме се горе към тюбето. Взели сме си храна. Гергито горе начака с още храна. Ще покараме и ще похапваме. И както видяхте в превюа, имаше малко гаври в една изоставена сграда. Ще по-нататък към края на клипчето ще има всичките кадри. Затова останете до края и разбира се, абонирайте. Абонирайте се и за него. Тъй както казах, да се абонирате за канала, да харесате това видео и да се абонирате за неговия канал. Ще има линк в описанието за неговия канал и за неговия инстаграм. И сега ще включим, като сме на скока. Тъй вече пристигнахме на легендарния скок. Легендарния скок, който седи тук на тюбето от колко? 10 години вече. Айде, без зарин. Айде, тръгвам. Айде сега, скачаме пак. Ще направим един суисайд. Оп! Айде суисайд. И вижте го и това го пак без каска. Продава с каската, защото му била неудобна. Не. Ами? Ма не отиде долу. Без каска не дей. Събирам пари да си купя клапа за храна. Ма не дей, бе. Мачай, че имаш отделна каска за колелото и за мотора. Да, и тати не ми дава да карам с нея да ни е обеля. Тръгвам, Жишко. Оп! Ето го Васили на мора. Опа, фиш! Беше, ей тука беше житънката. 2015 бил е тука. Тъй ли бе? Да. Представите си. Бил е, ей там, това са 2 метра. Сега виж къде. Почнах да караме, беше тука. Ей тука имаше една голяма дупка. И тогава попивката беше много по-висока на нивото на ония корен е там. Да, и ти за това се приби. Ей тука сега ще видите видеото. Спокойно ще оправим, няма да оживееш. Малко тъпичко се прибих, ама пак беше много яко. И после беше тука. И после е тука. Наистина по-големичко. И какво става, хора? Днеска сме 5 февруари. Вчера имаше бая гаври. Сега отиваме у Божидар. Пред Божидар ще караме, може на мегалита. Ще видим какво ще правим. И ще включим като сме пред тях. Его каньончето. Най-якото каньонче. Само че няма никакви гуми. Ама те гумите са горе. Готови за новия сезон. Оп!
Оп! Добре са. Добре са, ама това как стана? А? 2 пакета хрупанки, ябка жи. Капи пулписто. Капи пурпи. Сега... Гошето идва да скача. Да не, Гоше! Тъй хора, сега ще караме лайтест на Бошко. Да го видим какво е. Я си маските клипки. Само крак брадърс. Да го видим. Да го чуем, да заварим на Гоше. Аре, давай. Аре, давай. Мари! Мари! Това го снимах, имаше искри! Имаше искри! Имаше искри! Да, ой! Това го снимах, деца! Искра, къде? Имаше искра? Искра имаше, да. О! Ало, Вики, Кажи, Вонел. я имам в Инстаграм. Ами... Добре, аре. Давай. Виж го какво е лапенца с тееката. Къде ще знаеш? Сега ще пускаме пак малко по-тъмно. Коше, безаварийно. Ай, безаварийно. Как е лакаче, Вики? Ами, ще остане. Ай, как ме прескачал по... Оп! Няма права, ме не учи. Ръката му боли. Аре, не ме учи. Става с тези шиги, бе, те хора, сега се включваме от 10 без 18. 10 без 18. Тук сме над града. Това е на около 60 метра. Да. В момента сме на... Това е разджасало и на места е разядено. Ей, тук е разядено. Ама... И ако Тук отидем натам... изглежда се едно, че е разтопено, гледай. Да. Абонирайте се за този канал. Не знам. И те. Сега ще покажем. 40 метра. Аз 60. 60 метра. Майко! О, бегай! Майко! Има пират! Ой, някой май! По-бързо! Ой, има хора с пиратки там! Ай, не си вко! Върги ма видяха и... Давай! Ето! Момента хора не сдела. Мой, колко бяхме учиш ли пак? Too much. Аз казвам, сега ще ги засветам. Айде ги чакаме да. Стой. Дай телефон. Не го снимай. Го снимай. Така потрукаме. И така, хора, включваме се за последно.
с Божидар Яломов. Надявам се видеото да ви е харесало. Пишете в коментарите, ако искате още такива видеа. Лайкните го видеото. Ще оставя неговия канал в описанието. Да отидете да гледате неговото ново видео, което ще излезе сигурно Пак утре. утре. Тоест, Ще излезе петък на 7 февруари. мисля, че да. Да се надявате. И ще се виждаме по състезанията. Да. Първи сезон. Този сезон и той ще кара. Да му пожелайте успех на Бошко за новия сезон и на мен да ми пожелайте успех. И на всички. За всички успех. То сезон за 25-та. И така, ще видим другия път.